Шефе, сега какво ще правим? Как ще забогатим? Като се фанем на работа, Зелка, как мислиш? Са смърдали? Ко правеше? Влезнах в джоба да намеря някоя работа. Ко? Тапак! Ние работа си имаме! За кой те да търсиш работа? На бензостанция ли искаш да почваш? То не е къде ни дават хубави пари. Аз изкарах пара. Тихо! Чиста Къде не е шертото? И ще си купя много неща. Шефе, какъв е плана сега? Сега ще кажа! Ти стой ще гледаш! И това е! Защото заради теб последния път всичко се провали! Тапак! Нищо не искам да правиш, той само ще гледаш! И аз съм бъркаш в професионалната ми работа! Добре, обещавам, че този път няма да се бъркам. Сигурен ли си? Да. Добре. Имаш ли пари? Да? Колко пари имаш? 150 000 евро. Айде сама се кажа колко пари имаш, бе! 150 000 евро. Айде сама се кажа! Казах ти колко пари имаш! Виж. Видя ли, че имам? Дай ми ги! Ето. Зелка! Не се оправихме! Не се оправихме! Айде сега да ми ги върнеш. Тос пък! А сега? Не! Добре. Зелка! Имам нужда от помощ! Да, шефе! Виждам! Спокойно, този път няма да се бъркам! Тия пари ще е хубаво някъде да ги заровя за по-сигурно. Извинявай. Иване, каквото и да кажа, сега ще е безмислено. Защото думите ми нищо няма да променят. Обаче, искам да знаеш, че ти си най-големия глупак, който съществува! А пък ти, Спаска, си най-голямата глупачка, която съществува. Браво, Иване! Поздравления! Много оригинално! По-голям комик от тебе няма! И аз съм българския Джим Кери, ма. Български джин със столник си ти. Какво ще правим сега е въпроса? Нищо, обичайните работи, какво има да правим? Ти ще излезеш до салона за грозота, пък аз ще остана вкъщи. Не, Иване, никой няма да остава вкъщи. Ако ще ме караш пак да ходя до магазина, няма стане. Бе, какви салони, какви магазини те гонят, бе, Иване? Ти тук ли си въобще, бе? Не. Трябва да освободим апартамента! Защо? Георги не смята да прави пак оргия тук. Последния път ми се зия къл... Бе, ненормалнико! Нали продаде апартамента, бе? Хората си го искат и чакат да го освободим, бе. Не мога да разбера как ние след 24 часа ще сме на улицата, а ти даже си забравил. И мога ли да мисля за всичко, ма? Войни. Ама успокой се. Аз съм спокоен, защото вярвам, че всичко ще се оправи. Не напразно съм избран да бъда глава на това семейство. Не напразно бях избран да бъда капитана ни по отбора по жмичка едно време. Не напразно ми викат Иван Битона. Защото, Спаски, колкото и странно да ти звучи, аз имам решение. Знаех си, че този ден ще дойде. Знаех си, че един ден ще имаме проблеми. Затова всеки божи ден отделях пари за черни дни. Ето го и нашето решение. Буркан банк. Колко пари ни трябва? 200 000 евро. Ами да, ти тук са 200. Хиляди? Не, без хилядито. Ама спокойно, всичко ще се нареди. В най-лошия случай, ако трябваше излезем на квартира. 200 лева са предостатъчно за наем. 200 лева са до никъде, Иване. Ти в кой век живееш? Знаеш ли колко са дигнали наемите? Кое се е дигнало, ма? Това е медиен рудник, ма да не е София, да се чудим какво да правим. Тук всичко е без пари, да умислят те, не ни. Добре, щом казваш. Какво щом казвам, така си е? Дай ми телефона, къде е телефона? Къде е телефона? Сега ще свъна на един гиврет да видиш. Какво се е случило с телефона?
Пак ли си го хвърляла? Ало, Наталия на телефона. Ало, за апартамента се обаждам. Колко пари му търсиш ти? Не става въпрос за купуване на апартамента. За наем става въпрос. Искам да го взема под наем, разбираш ли ма? Ами, добре тогава. Добре. Ще си помисля. Айде, чао. И какво стана? Ами, какво стана? Казаха, че някого момче го е взело под наем. До животно обаче. И то няма как. До такава оферта и си изсървали са. Гледай какви работи. Спокойно знам какво ще направя. Ще отида да говоря с шефа на работа. За какво ще говориш с шефа? Той не те познава човека. Ти нямаш един цял работен ден изкаран там. Познавам, ти не дей така. Много добре знаеш ти. Нищо не знаеш. Значи човека си ме е питал. Искаш ли да караш двойни работни смени за повече пари? И само мен ме е питал Спаски, не заради друго ми, защото ме вижда, че съм читав, че съм пич. Никой друг не става там, не стават, седят само и така чакат на готово заплата на края на месеца. Аз ще отида човека, ще си го питам. Той си ме уважава. Не напразно съм глава на това семейство. Не, хората ме обичат. И тъй като тръбите са български, се спукаха. Знаеш за какво става въпрос? Там в ония край хвърчи, в другия край още по-зле положението. Българска работа, ясна ми работа. Общо взето много работа начака. 24 часа, цяла седмица, не знам как ще се оправяме. Работа като работа, аз от работа не се плаша. Затова целият завод выпускам в неплатена отпуска. Та, Иване, ти какво щеше да ме питаш? Не, нищо, аз просто минавах и тук да те видя какво правиш. Какво стана, Иване? Що си вкъщи? Нали ще караш двойна смяна? Отказах се, Спаски. Защо? Защото те двойната смяна я плащат по-малко, отколкото нормалната смяна. Как така? Не е така, защото живеем в държава без закони. Ти видя ли какво стана за първи път в историята на България в парламента? За кой ще гласувам? Никой повече няма да подкрепям и да гласувам. Ама спокойно, аз без това имам повече свободно време. Ще намеря нещо да правя. Иване, да не са те освободили от работа? Не съм освободили, просто ти казвам, че имам повече свободно време сега. Даже аз като се видях с шефа и той ми каза, нали, че ме повишава. Ще работя по-малко за без пари. Ясно. Добре, почвам да събирам багаж. Не, Спаски, спокойно. Няма да събираш нищо. Ето ти, телевизора, пусти си телевизия да гледаш, да се успокоиш. Аз през това време ще отидеш и намеря решението. Не се представи, гледай. Пенсионер случайно изроби в двора си заробено съкровище и забогатя. Намерил е 3 златни монети, принадлежащи на цар Димитър II. Говори се, че царя е притежавал 13 такива монети и ги е заробил на различни точки. Спаски, представяш ли си аз и сега да изляза отвънка, да срещна котка, която току-що прясно се изсрава, да тръгне си заравя лайната и да удари на камък, камъка се окаже съкровище, аз да го изровя и да забогатеем. Не. И аз. Ама мога да пробвам. Какво? Мога да пробвам малко в градинката, какво ми пречи? Как така? Защо да няма? Представи си само ония другия, който намери монетите. Иван, единственото, което ще намериш долу в градинката, са лайната на котките. Ако мислиш, че са нещо ценно, вземи си една трубичка и ги събирай. Спокойно, просто да пробвам да тествам, да видя докъде ще стигнеш, Базикам се. Толкова си мислиш вече, че ще тръгна, ще правя някакви работи. Веднага ми са не тук да ми запреча интересно. Отивам аз да върша работа. И се тия глупости дият по телевизията. Няма ли нещо по-смислено? Какъв е звукът на черната дупка? И какво са уловили микрофоните на марсианските сонди? Бичка търся някоя, ако не ти трябва, че може да ми подряда, нали? Нещо. Космоса. Здравейте, аз съм Кристияна. Аз съм Ивайло. Ние сме Айде бе. Който е? Някой е заровил книжката ми. И то, какво друго да направиш с нея? Баща ми коса е. Да не почна озеленяват градинки вече. Знаеш как ще озеленява с тебе, като ти завъртя един зад врата? Как? Като ти завъртя един зад врата. Какво искаш, Георги? Защо сте двама?
Нарочно. Ти не си ли Наташо сина, бе? Борислав ли беше? Да. Много поздрави да му пратиш. И му кажи, че не съм забрал за дрелката ми, че е в него. А той също не е забрал за парите, които ти му дължиш. Добре, кажи му, че мога да задържи дрелката тогава. Без това не ми трябва. Той каза, че ако ти кажеш те да задържи дрелката, трябва ти да му вършиш парите и от преди това. Добре, кажи му, че не си ме виждал. Ди слей си затвори устата. Ти какво общо имаш с цялата работа? Аз съм му импресарио. Демек той ме е клиент. Дай парите. За той ли дойдох ти? Не, искам да писам нещо. Ако ще ми искаш пари, нямам. Положението е страшно. Чудеца се кой път да хващам. Не, този път не е за пари. Не, какво е тогава? Искам да питам нещо, бе. Какво? Готов ли си? Да. На колко години си? Какво? Говори в микрофона, бе. Ако беше роден преди 10 години, на колко години ще си сега? Ма я ми се разгарате от тук с тия вашите микрофони и простоти. Аз ще ви кажа аз на вас. Айде пътеките, пишкеши. По цял ден с тези телефони направо зомбясахте. Гледай го, на маймуна ми се прави. Панете се, направите нещо с живота си, работа направите, прочетете някоя книга, бе. Ма какво ли да занимавам се с вашите лапишки истории? Чай си продължавам тук. Който е? А, те ни питай!